FIFA. Знам, отдавна не съм снимал, на училище съм и в момента събота е. Не, неделя. И трябва... Спомних си, че имам видеоканал и реших да снимам. И днес ще ви видите как ще снимам на FIFA. Ще се видим, когато зареди. И забравих да кажа, абонирайте се, лайквайте и продължайте напред с клипа. В FIFA сме и някой герой. Добре. Сега ще ги продадем. Аз съм си продал някои карти. Сега отивам да си взема парите. И тук. Ето. Продал съм си картите. Ето. Ако искате да играете FIFA Mobile, казва се FIFA Mobile и може да играете. Аз мисля да продам някоя карта. На коя да продам? Мисля, ето тая. Ще продам. Не за толкова пари. За много повече. Малко повечко. Мисля да почвам да снимам поредица за Майнкрафт. Не знам, може да започнем скоро. Много скоро. Може да започнем на Critical Ops. Ние сме почнали, но отдавна не съм снимал. Но може да снимаме. Нищо ни пречи да снимаме. Нали? Да. И сега ще продължим с игра. Сега ще играем игра. Кое да играем? Не са трофеи. Кое да играем? Не, тук. Тук за приятелите ми. Ще играем ето тук. Това съм играл почти всичко. Ето. Сега ще играем. Ето, това е моят отбор. Това са на другите. И да кажа, вие за кой сте? За Роналдо или Меси? Аз съм за Роналдо и събирам за Роналдо.
И може да накарам утре или някой друг да снимаме двамата. По една игра билярд. Дали искате да играем? Корнер. Сега гледайте ли как я вкарвам с глава? Как ми? Ето. Ето сега ще я вкарам. Не можах. Нещо. И хора, не може да направя вече поредица за Brawl Stars, защото ми бъгва Brawl Stars и я изтрих. Затова повече не можем да играем. И които не са се абонирали, да се абонират. Със всеки един лайк ме подкрепяте и мога да вкарам все повече и повече голове. Вас си избора. Абонатите с 10 гола. Ето сега да снимаме. И може да накарам един мой приятел Гого да играем в FIFA. Сега Халан дали ще подаде? Дали ще му подам? Ще му подам. Не можах. Ето сега на този ще подам. И хора да кажа, аз съм болен, не може да качвам видеа и много зависи от мен. И гол с Роналдиньо. Сега тук ще играем, пак ще играем, но времето ни изтече. Почивка се даваме и сега ще продължим. И моят отбор се казва Барса и съм от Ливърпул. Ако искате да играете с мене, играя всеки ден. Играя в 6, играя в 7. Ама не вечерта, не през деня. Сутринта. Не сутринта. Искате ли да сега да ви покажа как аз спъвам? Сега тук ще има дуспичка. Вкараха ни нищо. И да сме загубили нищо.
искам да кажа, повечето от вас гледат и не са се абонирали. Затова гаскам лайковицата и абонирането. Ако искате да има някой друга поредица, кажете. Пишете ми и така. Опита се да ме разигра, ама не можа. Дали ще има втори гол с Роналдиньо? Не. Ау, как? Ето. Сега ще има доспа. Не, кот. Вие играли ли сте в FIFA? Пишете, ако искате в коментарите. Смяна имаме. Според вас добър ли съм на FIFA? И ще има 2 игри на FIFA сега. Това е първата. Тая е за загрявка. Другата няма да е за загрявка. Така. Защо е тъдък на другия? Защо ми натискат? Мисля, натискат самия бутон. И хора да кажа, ако искате да играе моят приятел Дани, когато го гледахме как играе Fortnite, но просто почна да псува и затова затворихме видеото, спрях видеото, почнах да снимам друго, но когато вашето видео спря, той така се ядоса и затова затворих, спрях да снимам. Ето сега е втората игра. Сега. Отивайте се, заслужаваш доспа. И ако искате да знаете какъв спорт тренирам кикбокс и футбол. Един гол с мой коко. Ето така съм карал.
спънаха. Сега ще видим тяхната сметка. Къде е Халанд? Къде е Халанд? Ето го Халанд. Как я взе? Според вас ще ги бием ли? Хоп, един трик. Хоп. Защо на него? Точно. Халанд. Един на 4. Вратаря ми взе топката. Ето сега ще има продължение на матча. Ето Халанд сега играе. Сега ще ги излъжим. Хоп. Корнер. Сега го спомням, че да видят, че сега малко така. Да не могат да идват към нас, да си губят времето да хвърлят топката. Какво? Така. Сега паскаме на моя. Излъга колкото. Почваме да тичаме. Излъгваме този. То сме удари. И сега бягаме. 1-0. Ще изпратя малко топката на далече. На този му разгадах фамилията.
знам кой да пасна. То въобще не е в мен. Той е топката. Пропуснат гол. Ще да вкара, ако беше. Ако беше си измислил тактиката. Пас на този, на този. И сега тук паскаме на този. И паскаме на този. Touch. На времето свършва. И ме бихме. Нали, матч не бихме, но този бихме. И хора, лайкайте, абонирайте се и от мен чао!